И какво става, пичо? Аз съм Фостер, днес снимам в Galaxy PvP. Добре. Хубаво. За какво? Добре, ще направим ревю на сервера. Като за цяло не знам това дали е добре, в смисъл играя скоро. Ще си прибера. И да, и ще направим ревю на сервера. И да първо да вземем kit user. Си сложим храна, така глупости. Значи, като цяло спана не е много лош, джумпа не съм се опитвал да го минавам. И да, значи, не знам, това е нещо като равин. Има джумп, да. Това да бъде малко странно. Да, това е някакъв равин, най-вероятно. Няма много хора, сървъра ми допада. Не че е толкова време. Така, да взема лаповете. Първо, donation, point. Добре, значи тук диамантена кирка, 150 точки, за винаги, efficiency 4, unbreaking 3, fortune 3, efficiency, да, лопата, браво, виждате. Така, shot 4, омага, добре, малко опнато. И да, ето висета, енчантите, protection, projectile protection, fire protection, projectile protection и така. Все още не е направен най-цели, като гледам, ранковете са премиум танк, добре, елит, 200 points и hero 100. И тук да си купите площники. 16 според мен не си заслужава, но се дава. Bedrock, може да си направите Bedrock Home. Легендарката ти е 3 лега са ти 120. Не знам къде пише колко при са точките. Добре. Инфилтратора, Warp and така. Enchant. Така. Най-вероятно на спална и до 18 лева нищо и това би трябвало 30. И да се опитам да вреждаме на джампа. Да, ако първо намеря началото, ясно, че ще падна в началото, ама не съм най-добър джампър. Хайде. Аз съм само по потушки, съм без потушки. Место да го минавам некс. Да. Професионален джампър, какво да ви кажа. Warp End. 6 човека. Тъбърото е owner, ако не се лъжа. Да, ето ви Warp End. Само че чудното ми, че тук е малко по-тясно, тук по-широко. Както и да е. Трябва да има някой да ни бие в гръб. Не да, горе-долу хубаво. Добавяме Warp Event. Да сложим по-модните панталони. Да, най-обикновено. Тъбърото, да кажем, че е на... Зета е съкратено. Да. Warp XP plus Warp Food.
What muzzle? XP. Да, горе-долу добре измислено. Като по-малко ще няма много, не е направен. Фу, да го разгледаме. Чувам звуци. Да, това спомням. И без това няма много храна. Добре, стига толкова. Може. Не колко съм точно на 300 линейни да не се нещо. Така, това лад може... това си има лабиринт. Малко да изпросим. Да, това са такова. Така, надо. Да, няма що. Пигмените. Просим. Така, наре. Така ето го недъра. Съм лад мързе, че не го разгледах толкова. Ето го иде. Малко се сетрица, но... Не, бе! Този лош. Да. Тук нямам право на флай, или? Малко много добре. Ръката е. Те си... Да, най-вероятно, не знам, не. Където да присъстваш. Ще чувствам максимум 6 човека, наградата се дава на умерена. Еди какво си? Важно, прочетете, след като отворим след 4 дни се затваря и повече нямам право да се участва. Където е евента. Събота и неделя, да, като в Скайами. Охо, мисля. Да, като си цяло тук не е добро. Лошно. Да, струва. Така. Да, сега отивам на лард.
Да, на комади ще... И да, направим кратка пауза, не знам защо. Даже вече нямам слой. Так му се зарадах, че ми даха ранг. И отиваме на War Repair. Така, това е наковалните, War Repair, като дадем са щупени. Да си репернем бутушките. Да отиваме на War да видим правилата. Така, обида за 2 часа, обида над стъв, бан 2 дена, обида над сървъра, бан 5 дена, рекламиране за винаги, хак бан 10 дена, просене джи от 3 дена, спам 10 минути. Така, следващия workshop. Така, да продадеш лопатата 6, нормално 20 да купиш. Така, моркови домати, шки домати, моркови лук. Така, проблема няма емералд. Това са тая. One snake. Моркови снег, така. Не знам дали е направен или го правят като останалите го правят, не знам. Така, следващия да си брои, че ще има work per event. Охо, дали да снимем евента? По-късно ще е топли. Много хора сме. Що? Той, защото още е нов. Сега той е още нов и затова няма. Да, ще кажем, той ще умрем. Аз имам повидатели. Това не са прекрасни, майда. Уравните. Така, полшинки. Ще ги цепирам с лук. Ще става килимчетата. Големите килими. Понеже няма покуци. Така, останете по-лето пържоли. Ето тук е екстри. Да, това ще вземе така. Опа. И сега ако набие, се тая. Нищо не губим. Какви са тия екстри, бе, момче? Че поне да ги стане така малко. Така. Такива са дайте диамантите, трябваше да имате на спавна. Така, уиле.
Come on. Не ме ради. Не бъде лош. Бъди лош. Така. Ще убия, аз не мога да играя PvP. Не чуквате. Кой някъде ме слуши страда 6 минути. Такива. О, да. Ще играм на Рави. Това пък го пише. Това си само си Рави. Съжаление. По-голяма част. Защото ми приятел в реалния живот. Да, всичките. Така не почвам дам. И да продължим с... Охо! Не си. Охо. Няма да е жал. Така малко. Така беджо. То са такива невероятни. Такива етими. Трябва да изхвърлим кили и така отворим левовете и това. Демонтите не са чак толкова ценни. Отиваме на лорп. Спринт. Така. Да, тук спида. Спида. Да, друго има ли? Така. Став. Така, това са сигурно главите на Colonel Willy, Open Owner, Табаруто, Open Owner и Colonel. Да, ето и главите. Да го разгледаме. Това е пак на спауна. Малко ще опитаме сега ще опитаме още един опит на джумпа. Това ради го убихме често, защото имах стрелка. Точно. Да, връщаме. Лар. Да, трейда видяхме. Лар. Така,
за да станете ранг ютубър, трябва да имате поне 200 субскрайбера и да направите ревю на сервера, който да има поне 301. Добре, и това гледания. И като цяло това беше от мен. И да, до следващия път.